Здравейте, уважаеми зрители! След като в столицата се появиха притеснения около разрастващата се зараза на хепатит А, днес сме на гости в РЗИ Благоевград, за да поговорим с доктор Веселка Мончева за заразата в област Благоевград, има ли я, ако да, къде, какви са симптомите на хепатит А, както и какви биха били последствията от тази зараза. Здравейте! Здравейте! Искам ми се да започна с въпроса, има ли опасност от завишаване на стойностите на заразените от хепатита в област Благоевград? Значи ще започна от месец октомври. Месец октомври регистрирахме първите случаи на хепатита в село Микрево, община Струмяни, в ромската махала. До момента случаите са 14. Нарастват бавно, но сигурно. Освен в Микрево, два случая на хепатит А доказан имаме в град Гоце Делчев. Този месец случаите стават 10. Те са на разпръснати места, но в село Микрево продължават. Значи в село Микрево сме регистрирали общо от началото на месеца още 5 случая. Това са на ромски деца. Имаме два случая от различни детски градини в град Петрич. Един случай в село Склаве, един случай в град Кресна на 16 години и един случай в град Симитли на 34 години. Значи нас не ни притесняват отделните случаи, които са разпръснати в цялата област. Значи заболяването хепатит А е такова заболяване, което точно сега му е сезонността. Есенно време. Тоест няма нищо и притеснително и така... Ами, притеснителното е в село Микрево, защото там вече имаме един взрив от хепатита в ромската махала. Макар, че са взети абсолютно всички мерки, аз по-нататък ще кажа какво е направено до момента и продължава да се прави. Това му е сезонността. Обикновено имаме цикличност. През 5 години се завишава заболеваемостта от хепатит в определени населени места. И най-вече през септември, от септември до декември месец имаме завишаване на тези случаи. Добре, каква е превенцията срещу хепатита? Съществува ли превенция? Ако да, в какво се изразява? Да, превенцията съществува, но част от родителите има такова антиваксинално движение, което не искат да се поставят и задължителните ваксини, камо ли са препоръчителните. Това е препоръчителна ваксина срещу хепатит тип А. Но родителите не предпочитат да се имунизират децата, т.е. 100% да не се разболеят. А хепатит А знаем, че е почти болест при децата, защото до 30 или 40 годишна възраст ние всичките сме се срещали с този вирус и по безсимптомен начин ли е протека или по симптомен, най-вече по безсимптомен начин ние не сме разбрали, че сме приболедували и така имаме имунитет. Затова само се разболяват децата. Може би е добре да обясните все пак за тези, които не са се срещали все още с болестта, по какъв начин се предава тя? По какъв начин ами, може да се заразиш? Това предава се по контактно битов и фекално-орален механизъм. Това означава, че самият вирус се предава чрез замърсени ръце. Затова много често се казва, че хепатит А, това е болестта на замърсените ръце. Чрез консумиране на замърсена храна от болен човек също се заразява. Заразяват се човек, когато пие контаминирана вода с вируса. Но най-вече по контактно битов и фекално-орален механизъм. Затова трябва да съблюдаваме строга лична хигиена. Както лична, така и обществена хигиена. Какви са симптомите на хепатита, на жълтениците? Да. Ами те започват с една разбитост, с безапетитие, понякога и грипоподобно, с главоболие, с висока температура, лек дискомфорт в епигастриума, тежест в дясното подребрие, с едно разстройство, с повръщане. Това е предиктеричния стадий и тогава човек е най-заразен.
а то продължава някъде между 2 и 3 седмици. И след това започва жълтеничния период. Чак тогава човек разбира, че е болен от жълтеница, защото склерите пожълтяват, кожата пожълтява, урината става тъмна, цвета и става като бира, фекалите стават бели и светляват. И се увеличава черния дроб и дълак. Защото това е инфекция преди всичко на паренхима на черния дроб. И след това вече, след известно време, около 10 дни, започва обратно оздравяването. Вие споменахте в началото на разговора, че РЗИ е взела необходимите мерки за ограничаване разпространението на болестта, когато говорихме за микрово. Какви са превантивните мерки, които сте взели? Ами, първо ние проучихме всички случаи на хепатит А. Всичките деца са хоспитализирани. Това е много важно, за да не се разпространява заразата. Специално за контактните деца сме се срещнали с всички общо практикуващи лекари. Те съответно ще наблюдават децата 45 дни, защото инкубационният период на това заболяване е от 45 до 50 дни, средно около 30 дни. През това време той двукратно трябва да ги изследва урина и кръв. И при най-малкото съмнение да направи консултация с инфекционист. Пуснали сме предписания и до училищата, там където има вече случаи на ученици, разболяли се от хепатита, и в детските градини за засилена дезинфекция. В часовете са изнесени от медицинските сестри лекции на тема какво представлява вирусния хепатит, как да се предпазим от вирусния хепатит. Направено е една среща с родители и ученици в ромската махала. Раздадени са малки сапунчета за превенция, защото повечето от тях нямат и необходимите средства, за да... Финансови средства. Да, финансови средства, за да могат да поддържат личната си хигиена. Вчера нашата биоложка написа едно предписание до кмета на Струмяни да се направи почистване на всички улици и дезинфекция. Другото, което забравих да кажа, е, че общо практикуващите лекари ние сме ги снабдили от Министерство на здравеопазването с гама глобулин. Това е профилактика срещу вирусния хепатит. Прави се на децата с цел да се укрепи имунната им система и за да не се разболяват. Така че ние сме доставили около 50 дози гамаглобулин, те почти всички са изчерпани и тази седмица отиваме наново в София, за да доставиме други количества. Те безплатни ли са за децата? Те са безплатни, да. И другото, което е, родителите могат, ако много се притесняват за своите деца, да закупят ваксина срещу хепатита. Благодаря ви. Това беше доктор Веселка Мончева, директор дирекция надзор на заразните болести към РЗИ и Благоевград.